Здравейте, Овни! Ето, че дойде ред и на вашата месечна прогноза за февруари, като ще обхвана основните теми, които вълнуват живота на всеки един човек. Нека да видим в личен любовен план какви събития ви очакват, изобщо какви са тенденциите именно в тези две сфери за всички, които сте родени под знака на Овен. Месец февруари. Какво ще ви донесе в личен любовен план? Някои от вас ще се дистанцират, ще си вземат почивка от отношения или от стрес. За част от вас ще има преместване, буквално физическо преместване, или просто ще се оттеглите от стресираща ситуация. Може, разбира се, и в професионален план, но по-скоро в личен. Не се поддавайте на страхове, не се поддавайте на негативни нагласи и мисли. Вие в момента, т.е. през месец февруари, ще минете през един много важен период на преходност. Но не се поддавайте. Не се поддавайте на тези демончета тук, които все се въртят около вас и все ви нашепват едни неща. И вие, ако ги послушате, всъщност бих казала тук, че е възможно да се подведете и това да доведе до стрес, до излишен стрес. Имате нужда просто да се отдръпнете от ситуацията. Особено ако минавате през напрежение в семейството, в личен план, в някаква връзка, отношения, тук се изисква спокойствие, тук се изисква умствена почивка, да се оттеглите, да се отдръпнете. Точно ето, буквално, от връзка, от отношения. Защото не вървят, нещата не вървят. И това е вашия сигнификатор, кралят жезли. Така че определено, ако сте жени, най-вероятно тук мъжът ще поиска да се оттегли, да се отдръпне от отношенията, защото му липсва нещо. Може би или се чувства отхвърлен, или не се чувства достатъчно обичан, ценен, или просто в семейството ще имате проблеми с парите. Проблеми с пари, минавате през някаква личностна криза, също така. Но семейството, там където има създаден съюз, нещата куцат. И това се вижда като основен проблем. Просто тук някой ще си тръгне или ще се отдръпне временно. Временна раздяла тук се вижда. Минава се през една криза през месец февруари. Въпреки че има любов, аз смятам, че има любов, има взаимност в чувствата, то по-скоро или тук проблемът е по-скоро финансов, здравословен за някои от вас, или липса на дете, деца. Някои жадуват за деца, а не могат да имат. Или минават през трудности, за да имат дете. И точно това е една от причината, поради която партньора да се отдръпне. Той се страхува. Тук има човек, който се страхува и непрекъснато се поддава под въздействието на глашчетата, които непрекъснато ви нашепват някакви неща, но е хубаво да си гледате напред, да не се обръщате назад. Някои от вас ще отидат на почивка или просто ще се преместят. От общото жилище може да се изместите. Това може да бъде ваш партньор, ако сте мъже, то това е вашия сигнификатор. Може би ще се стремите към успех, към публичност, към власт, към това да бъдете признати, уважавани, видяни по някакъв начин. Много силно его обаче, много силно его. Мъжко его, човек, който изразява себе си, който иска да бъде видян, оценен, да получи аплодисменти за това, което е постигнал. Тук по-скоро мъжът, сякаш ми се струва, че е проблемен в тези отношения, защото просто иска цялото внимание за себе си, може би не го получава тук. Или не се чувства достатъчно обичан, ценен. Но ако сте жена, то по-скоро този човек ще се опита да се отдръпне от тази ситуация. Интересни неща излизат тук, но определено криза в личен план. И в семейен, разбира се, ако не сте обвързани, но пък живеете с родителите си, там има някакъв проблем с пари. Има недостиг. Или някой ваш роднина може да минава през трудности в здравословен план. Не може някакси да се впишете в общото. Като един вид единак сте. Сякаш
наблюдавате отстрани хората колко са, да кажем, щастливи. Може би по този начин ви се струва и не можете да влезете с тях. Някакси има тук едно уединение и невъзможност. Невъзможност. Нека да видим още в личен любовен план за всички, които са родени под знака на Овен. Тук е необходимо време да се оправят нещата. Умереността е много бавна карта. Карта на търпение. Карта на компромис. Чака, някой тук чака да се оправят отношения или да се излекувате, може би от душевни рани и травми, може и от някакво заболяване. Чакането ще си заслужава обаче, но тук пак имаме карта, която говори за дистанция и за тръгване. Така че определено там, където някой е влагал много енергия, много търпение, много компромиси, някой просто ще се дистанцира. Ще се дистанцира. Тук ще има конфликти, напрежение. Ако отношенията са много нестабилни, ако отношенията непрекъснато се люшкат напред-назад, то да знаете, че през месец февруари просто един от двамата ще си тръгне, ще се дистанцира. Или ще имате желание да се преместите, да живеете на друго място. Тук да, физическа дистанция, може би. Има недостиг, нещо ви липсва в емоционален план. Липсва ви онова щастие, което сте имали преди. Тази игривост тук. Тези танци, виждате ли? Това щастие сякаш го няма. Има недостиг на светлина в живота ви, на щастие в живота ви. И вие все търпите и търпите, и се проявявате един баланс. Опитвате се да овладеете емоциите във вас. Опитвате се да изглеждате хладнокръвни, убрани, логични дори на моменти. Но умереността е така много труден урок. Урок, който всъщност учи хората да овладяват своите емоции, да не си изпускат нервите, а да овладеят своята емоционалност. Така че ако сте жени, да, това ви е един от уроците и може дори да напуснете отношения, които смятате, че са твърде несериозни, твърде игриви, но кулата ще се намеси. Някакъв начин събитие, което е изненадващо, може би някакъв скандал внезапен, който ще се породи. Но ще се поразтърсят основите. Определено ще се поразтърсят основите, защото има проблем тук, върху който трябва да се помисли. Така че ето такива неща излизат в личен любовен план. Нека да видим в професионален. Какво ви предстои, Овни? Месец февруари в професионален план. Тази карта доста често вече така си излиза. Някой тук обаче учи нещо. Според мен ще си фокусирате изцяло вниманието или върху писане на книга, или върху изучаване на някаква информация, записване на курс, но нещо ще пробвате ви. Определено ще усетите, че февруари ви е месец, в който ще учите. Други имат проблеми с написване на книга или с полагане на някакъв изпит. Не може да го вземете или не може да се фокусирате, да се съсредоточите, защото сте стресирани. Някакси не върви работата. Тук ще има приключване, може на някакво партньорство или на някакви договорни отношения. Ако работите заедно с партньора, може би ще имате така и разногласия. Това, което виждаме, че част от вас е възможно да се ориентират към някаква, да кажем, стажантска програма или просто да започнете стаж, някакви обучения, да кажем, да се насочите изцяло към изучаване на нов език, нови умения, компютърни програми, нещо ново, което да го пробвате, става ли, не става ли, но някой от вас е възможно да се откажете от идея, все едно казвате ми не е това момента. Други пък може дори да си направите, да кажем, Facebook страница, YouTube канал, да си фокусирате там енергията. Но тези влюбени, които вървят в една посока, гледат се и са хванати ръка за ръка с някого, е възможно да създадете партньорство или с някого работите в една общност, в една сфера. С някого, с който може би имате или приятелски отношения, или любовни, партньорски отношения. Но тук магът изисква
да се захванете с нещо ново. Непрекъснато, да кажем, може би ваше хоби да си го превърнете в професия, да си го развиете. Тук магиосникът е мъничък. Той е заобиколен от всички елементи, но той трябва да ги развие, за да достигне до последния голям аркан на светът. Така че определено пролета ще бъде, между другото, подходяща за започване на или на курс, обучение, нова работа, някакъв вид нова дейност. Някой от вас може и да се чувства доста изморени през месеца. Нека да видим още. Пак влюбените. И кулата. Ами, това, което виждаме, че или заедно с някой ваш приятел, партньор, съдружник, колега, може нещо заедно да измислите. Или просто да привлечете правилните хора към вас. Тук повечето ще има доста работа, доста поръчки за изпълнение. Сега, възможно е да работите за семейство или за двойка. Също го виждам тук като вариант. Или да трябва да правите някакъв избор. Някакъв избор, много важен. Житейски избор, свързан с вашата професионална реализация. Но тук много внимавайте, защото от една страна ще имате толкова много работа, че така, ще ви бъде изключително изнервящо на моменти. При други, тази кула е доста интересна на последна позиция, защото тя носи промени. Но е много стрес. Възможно е да има, да кажем, провална поръчка или да не ви спори работата. Просто да не ви спори работата. Тук се изисква концентрация, тук се изисква непрекъснато да се работи, да се вглежда, да се вглеждате във всеки един детайл, за да не направите грешка, да надграждате. Тук се изисква много работа. Ежедневна, непрекъсната работа, за да ставате все по-добри, по-добри и по-добри. Но кулата ще донесе някакъв вид промяна, внезапна промяна или някакъв конфликт, може и напрежение. Може и напрежение. Краля чаши тук. Може да очаквате, да кажем, подкрепа от приятел или от човек, който е широка душа. Бухем. Бухем, може да имате поводи за празнуване също така в професионален план или просто да работите с такъв човек, който може да е от водните знаци. Човек на изкуството, човек, който обича да се забавлява, да излиза. Бухем, широка душа. Такива неща излизат тук. Добре. Хайде да видим и посланията на картите. Но арканите, които ви излизат и в двете сфери, влюбените и кулата, което означава от една страна, че ще сте склонни към партньорства, към сделки, към това да си стиснете ръцете с някого, да работите заедно, да правите избори, но кулата носи промени, и то много изненадващи и много шокиращи. Там, където нещата не са стабилни, ще се разрушат, за да се изградят наново. Но и внезапен пробив. Кулата понякога показва и внезапен пробив, когато най-малко очакваш или просто да ти штукне някаква идея, ей така като прозрение. Да видим за вас, Овни. Ами да, ето, имате сезон на жътва. Абсолютно смятам тук, че февруари ще бъде доста успешен месец, свързан с това, че ще жънете плодовете от вашите усилия. Ще бъде богат месец, месец на жътва. Месец на прибиране на реколтата. Така че ще бъде много, много хубав месец, именно в професионален план. Доста поръчки, доста работа. Жътва. Жътва идва за час от вас. Нека да видим и лунния оракул, какво ще даде пък той като насока. Време е за лечение. Излезе ви тук в личен и в любовен план. Балсамична луна. Това е невидима луна. Преди да направи съвпад с Слънцето, това е балсамичната луна. В любовен и в личен план смятам, че периодът е изключително подходящ. Просто да си отдъхнете. Ето първата карта, която си излезе.
да си дадете почивка от така от едни проблемни отношения или изобщо в личен план. Време за лечение, може би за тези от вас, които имате проблеми в здравословен аспект, смятам, че месецът така ще ви даде възможността за подобряване на вашето здравословно състояние. По-спокойно с емоциите, дайте си почивка, опитайте се да уравновесите тази ваша емоционалност и по-кротко, по-полекичка. Така че това изисква балсамичната луна. Има тук едни невидими процеси, но те работят на подсъзнателно ниво. Не знам дали ще ги усетите, по-интуитивните, разбира се, ще усетят така събитията, които се случват, но разбира се, на дълбоко ниво. Балсамичната луна е доста специфична. Има какво да се каже за нея, има какво още да даде като информация, но по-скоро има и тук едни скрити процеси, които ще повлияят на подсъзнателно ниво. Време за лечение на душевни рани, на травми и в здравословен план. Искам да ви изтегля и още едно послание тук. Твой потенциал е безкраен и тук пак имаме точно три различни жени. Имаме една кралица, една вещерка и една русалка. Тук може да се обедините с приятелки и да правите нещо. Много силни жени, които имат потенциала да постигнат много в живота. Така че ако се обедините с някого, ще имате успех. Да повярвате в себе си, че заслужавате успеха и че вашия потенциал няма лимити, няма граници. Така че тук различието ще ви помогне. Може би ще привлечете различни хора в професионален план или ще работите с най-различни жени. Да, по-скоро жени според мен. Това е което виждам за месец февруари. Пожелавам ви той да е изключително успешен и стабилен.